Тази вечер в емисията Вести ще видите. Откриха фотоволтаична централа в детска градина Калина в Дупница. 8 месеца продължи сагата около втората най-мащабна обществена поръчка в Дупница, проекта за интегриран градски транспорт. Интерес към мобилните здравни пунктове в община Бобов дол. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Проектът за интегриран градски транспорт ще може да продължи оттам, откъдето беше спрян заради обжалване на обществената поръчка. Това съобщих от прес-центъра на община Дупница. 8 месеца продължи сагата около втората най-мащабна обществена поръчка в Дупница за интегриран градски транспорт. 7 милиона 42 899 лева е стоеността на договора с европейско финансиране за заложените дейности, като само за преасфалтиране на главни улици като Отец Паисий и Венелин, Георги Икономов, бившата бригадирска, Велико Търново, Бузлуджа, 7 Рилска дивизия и други, заложените пари за преасфалтиране и изграждане на тротуари е 4 милиона лева. В обществената поръчка е заложена инфраструктурата на социалните жилища, както и други дейности, свързани с инфраструктурата, закупуване на нови автобуси за линия номер 5, поставяне на електронни табла по спирките, ново светофарно кръстовище. Само седмица след като процедурата беше обявена на 17 ноември миналата година, беше подадена жалба от български енергийни партньори до Комисията за защита на конкуренцията с искане за спиране и съгласно Закона за обществените поръчки, то беше изпълнено. И Комисията за защита на конкуренцията и Върховен административен съд отхвърля жалбата на фирмата, като делото се гледа и на последна инстанция след нова жалба от фирмата. С определение от 10 май тази година, Върховният административен съд оставя без разглеждане жалбата, а самото решение влиза в сила от 30 май. Жалбата на въпросната абсолютно неизвестна фирма, абсолютно так, не знам как я да я нарека, която никой не знае в публичното пространство, което очевидно се опитва чрез някакъв вид реке да изнудва община Дупница, оставена без последствия, така че процедурата продължава. В най-близък срок ще бъде избрана фирма, която да ремонтира улиците по въпросната линия 5. И слава Богу да спазиме сроковете и хората да живеят в една нормална среда. А сега може ли да продължи процедурата от там, откъдето е спряна тази инфраструктурната част на интегрирания градски транспорт или трябва да се обяви нова процедура? Не, продължаваме от там, откъдето е спряна. И в смисъл, тя е спряна, мисля, че имаше около 7 или 8 дни до края на процедурата, така че подновяваме я веднага, щом получим официалното решение на съда, което ни бъде изпратено, подновяваме, избираме изпълнител. Има ли крайен срок, който община Дупница трябва да изпълни и след който евентуално би могла да понесе санкции или няма такъв? Не, няма за сега заплаха за санкции. Периода е 2014-2020 година плюс формулата 2-2022 година. Имаме достатъчно време специално по този проект да се справиме. Не бих казал, че той кой знае колко труден, въпреки че предполага и подмяна на канал и водопровод, както сега се случва в ЖК Бистрица. Действително, проект, който изисква доста усилия и добра организация. По трасето бяха осигурени допълнителни пари за подмяна на водопровод и канализация в някои участъци, за които вече има избрани изпълнители. Общината е спечелила и делото за доставка на електронните табла по спирките. Тази процедура също беше обжалвана. Там обаче обжалването беше на по-късен етап от процедурата и след положителното за община Дупница становище ще се пристъпи към подписване на договор с фирмата, която спечели поръчката. От днес комисия от строителния отдел на община Дупница започва изготвянето на окончателния опис по улици за кърпенето на уличните дупки. След това ще бъде изготвен работен график с фирмата изпълнител и ще стартират самите дейности. В поръчката се включва и цялостно асфалтиране на две улици в града. По селата думата ще имат кметовете и кметските наместници, които ще посочат най-належащите участъци за ремонт. Срокът за обжалване изтече и следващата седмица ще бъдат подписани договорите с фирмите изпълнители. Индустриалната стопанска асоциация Дупница изпрати отворено писмо до ЧЕС разпределение заради времето на провеждане на профилактика през активната част на деня. Множество сигнали са постъпили в асоциацията, това съобщи нейния председател Леонид Хаздай.
Индустриалната стопанска асоциация в Дупница изпрати отворено писмо до Райко Паскалев, началник на ЧЕС разпределение България, центъра в Дупница и до кмета на Дупница, в което се изразява несъгласие във връзка с извършвана профилактика през светлата част на деня. Множество сигнали са получени в асоциацията, откъдето предприемат мерки, за сега само с писмо, съобщи председателя на структурата Леонид Хаздай. Оплакванията са най-често от работодатели, които са били принудени да освобождават работници заради липсата на електрозахранване и да закъсняват изпълнението на поръчки. Постъпили се оплаквания от собственици на ресторанти и заведения за бързо хранене, които освен че не могат да работят, изхвърлят и хранителни продукти, тъй като хладилниците не могат да запазят температурата в горещия ден. Това нямаше да се случи, ако прекъсванията ставаха през нощта, коментира Хаздай. Ако трябва да ви дам пример, въобще не сме преувеличили в писмото с бройките на освободените работници. Шивашките цехове в Дупница имат между 60 и 260 човека персонал всеки. Представете си какво значи това. В летния сезон, когато те са най-натоварени и графика им е плътен, един ден е от изключително значение. И някак си е несериозно на чуждите инвеститори, които са поръчали в България, да се даде обяснение, ами имахме планово спиране на тока на целия град, нали? Смешно е това като оправдание, най-малкото. Отделно си направихме труда да проверим какво пише в сайта на ЧЕС. В техния официален сайт е записано, че подобни планови ремонти и спирания се извършват в тъмната част на деня до 5 часа сутринта, и е казано защо, за да не бъдат засегнати крайните потребители. Надяваме се, че това нещо ще бъде спазено и от района в Дупница. Уверявам ви, че на никой няма да бъде приятно да завежда искове за пропуснати ползи и нанесени щети. Това ли е следващата крачка след, да кажем, уведомително писмо и изразено несъгласие от страна на бизнеса в Дупница? Ами ние искрено се надяваме да няма следваща крачка и нещата да приключат до тук и да почнат да се изпълняват както е редно и каквато е фирмената политика на ЧЕС. Към полезна информация, ВИК Дупница уведомява своите потребители, че на 12 юни вторник за времето от 9 до 17 часа поради профилактика ще бъде нарушено водоподаването в Дупнишкото село Бистрица, така че желателно е в този часови пояс домакинствата да се запасят с необходимите количества питейна вода. В детска градина Калина в Дупница официално откриха фотоволтаична централа с мощност 27 кВ, включваща 110 панела, монтирани на покрива на детското заведение. Монтирана е и система за автоматично регулиране на температурата в сградата, така ще бъде направена икономия на средства, които ще могат да се вложат за подобряването на условията в самата детска градина. Детска градина Калина е втората в страната детска градина с клас А енергийна ефективност и се доближава до изискванията за сграда с почти нулево потребление. Първата детска градина, официално сертифицирана като пасивна сграда, е в Габрово. Финансирането за изграждане на фотоволтаична централа в детска градина Калина е осигурено от Националния доверителен екофонд, който подкрепя проекти с екологична насоченост, водещи до намаляване на емисиите от въглероден двуокис и ограничаване на парниковия ефект. Стойността му е 107 919 лева, от които 15% са съфинансирани и осигурени от бюджета на детската градина. Произведената от фотоволтаичната централа електроенергия ще покрива половината от нуждите на детската градина за електроенергия и една трета от цялостните енергийни нужди. Със сигурност ще бъде направена икономия и ще бъде далеч по-екологично. Показват нашите разходи за енергия в рамките на 1-10 години. Преди 10 години ние месечно сме ползвали над 6 мегавата, мегават часа месечно. След санирането и след въвеждане на други енергоспестяващи мерки слязахме някъде на около 4,5, а сега нашата мечта за април до година или за още за следващия месец е да бъдем около 3 мегавата месечно, което ще намали разходите за ток на детската градина. Парично изражение, централата, която се намира на покрива, е 27 кВт. Тя трябва да произведе годишно около 30 мегават часа енергия. Детската градина потребява доста повече, някъде около 60. Но въпреки това
разходите някъде около 5000 лева на годишно ще бъде икономията. Разбира се, това са прогнози, защото централата работи с... зависи от слънцегреенето, зависи от нашето умение да нагласим така потреблението на ток, че да бъде повече през деня, за да ползваме слънчевата енергия. Спестените средства ще бъдат изразходвани за подобряване на условията в детската градина. На официалното откриване присъства общинското ръководство и хората, които са работили по проекта. От своя страна малчуганите поздравиха гостите си с песни. Шест са издадените разрешителни за изкупуването на череши на територията на община Бобов дол. За разкриването на нови пунктове няма посочени срокове, обясниха от администрацията в Миньорската община. 5 са населените места в община Бобов дол и 6 са издадените до момента разрешителни за обособяването на пунктове за изкупуване на череши. 2 са издадените разрешителни за Горна Козница и по едно разрешително е издадено за селата Куркина, Шатрово, Долистово и Паничарево. За разкриването на пунктове за изкупуване на череши от община Бобов дол уточниха, че няма срокове за подаването на заявления от страна на търговците. Припомням, че съгласно издадената заповед на кмета на общината, кметовете и кметските наместници в селата имат ангажимент да определят местата, където да бъдат обособени пунктовете. Молбите за издаване на разрешителни се подават в деловодството на администрацията. 200 лева е таксата за издаване на разрешително за изкупвачите на череши съгласно наредбата за определянето и администрирането на местни такси и цени на услуги. От 9 до 21 часа може да бъде работното време на пунктовете съгласно кметската заповед. Изкупуването на череши е необходимо да се извършва само срещу предоставен документ за собственост на имота, от който се предлага реколтата. Интерес към мобилните здравни пунктове проявяват жителите в селата на територията на община Бобов дол. За по-малко от 3 дни 150 души са потърсили здравния работник, пътуващ по график в населените места на територията на община Бобов дол. Жители в селата в община Бобов дол проявяват огромен интерес към мобилния здравен кабинет, който по график посещава населените места на територията на община Бобов дол по идея на общинското ръководство за втора поредна година. Статистиката показва, че само за 3 дни над 150 души са потърсили медицинската сестра Катя Михайлова. Хората най-вече се интересуват за стойностите на кръвното налягане. В Големо село са преминали официално записани 16 души. Имало е хора, които дори долу са ме накарали да им измеря, които не съм ги записала, мои познати, но официално 16 души са преминали през пункта за измерване на кръвно налягане, за консултация как да приемат лекарствата си. Има хора, които са им изписани медикаменти, които не знаят с какво действие, дали трябва да ги вземат постоянно, как да ги вземат, корекции мога да направя, примерно ако кръвното е много ниско, да му кажа да си вземе медикамента през тези горещи дни, когато обикновено съдовете се разширяват и кръвното пада, може да се намали медикамента с половинка или да се вземе примерно отводняващо. Такива диуретици се казват, да. Когато пък е по-високо. Примерно има хора, които има някакви наранявания или държа да погледна раната, дали е раната замърсена и съответно с какъв медикамент да бъде третирана и да бъде направена превръзка. Предвижда се за в бъдеще при обиколките на здравния работник в селата да се измерват и стойностите на кръвната захар, за да може на време жителите да се насочват за прегледи при лекари-специалисти. И даже съм решила, ще си взема лично аз апарат за измерване на кръвна захар, ще го нося и те само примерно за тест лентичката ще си дадат парички, да. Тъй като не мога да ангажирам общината с такива рати, но хората се интересуват и ще взема и ще измервам и кръвна захар, защото има много хора, които не знаят, че имат диабет. И в момента, в който нали, им обяснях по какъв начин трябва да се следи, сутрин на гладно трябва да дойдат, когато съм в населения пункт и да си... населеното място и да си измерят и кръвната захар. В срок до 28 юни мобилният лекарски кабинет ще обиколи всички села в община Бобов дол. За времето от 9 до 13 часа в кметството на съответното населено място хората ще може да измерят стойностите на кръвното налягане и да се поинтересуват за други въпроси, свързани с здравословното им състояние. С
с химна на България в изпълнение на учениците от основно училище Влоги Георгиев в Дупница започна концерта, посветен на 120-та годишнина от създаването на учебното заведение. Залата на Общински драматичен театър Невена Коканова едва събра бивши и настоящи ученици, както и многото родители дошли, за да видят изявата на своите деца. Следват и подробностите по темата. Вече 120 години основно училище Влоги Георгиев дава основите на знанието на хилядите ученици, преминали през класните стаи. Цялата учебна година премина под знака на юбилея. В заключителния концерт, който се проведе в салона на Общински драматичен театър Невена Коканова, децата показаха, че в училище получават не само знания, но там развиват и талантите им. На сцената се изявиха мажоретния състав, групата по модерен балет, имаше много фолклорни танци и музика. Отличилите се деца през годината бяха наградени и заслужиха аплодисментите на публиката. Поздрав към всички отправи директора на училището Румяна Гергинова. През многовековната история на нашата държава училището винаги е било символ и стожер на националната ни идентичност, гаранция за успеха и бъдещето на България. Основно училище Влоги Георгиев, град Дупница, може да се похвали с история и традиции, градени 120 години. Виждайки днес пълната зала с наши възпитаници от много випуски, назад във времето, развълнуваните им лица, смятам, че училището е дало много на поколения наред дупничани, които носят в сърцето си интереса и любовта към Дупница и към България. Финала на концерта беше общото изпълнение на децата на песента «Де е България». И в края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни. В петък ще преобладава слънчево време. В следобедните часове ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще превали дъжд, придружен от гръмотевици. Ще духа слаб до умерен вятър от изток. Минималните температури ще бъдат между 13 и 18 градуса, а максималните ще достигат между 30 и 35 градуса. В събота и неделя ще има променлива облачност. След обяд ще се развива купесто дъждовна облачност и ще завали дъжд, придружен от гръмотевици. Ще духа слаб до умерен вятър от северо-изток. Температурите ще се повишават и ще бъдат между 27 и 32 градуса. В понеделник ще преобладава слънчево време, ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-изток. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурният екип приятна и спокойна вечер!